Лято все пак ще има. Това обеща метеорологът Петър Янков в Европа сутрин, след като в социалните мрежи през последните седмици лошото време е най-честото оплакване. До средата на тази седмица ще са последните дъждовни дни, след това август започва с значително по-високи температури. Петък започва а, този период, а, той ще обхване и почивните дни като в петък за всички, които ще бъдат по нашото черноморие сутринта, ще има краткотрайни мъгли и намалени видимости, но те бързо ще се подобрят и а, след обед ще бъде слънчево, така че тези мъгли и ниски облаци не трябва да плашат, да плашат всички, които ще бъдат а, на нашото черноморие по плажа. Тридневно по-лошо време ще има едва в средата на август, след това отново лятото продължава. Между 10 и 13 август се очаква едно краткотрайно влушаване на времето и някъде от 14 август до 20 август отново се очакват високи температури и време с много слънце и така летни жеги от 20-ти времето ще бъде по-динамично. Някъде до между 20 и 27 август а, ще бъде по-динамично, като валежите ще обхващат и източна България. Така че това са последните дългосрочни прогнози последните. за повече слънце през първата половина на август.